Театрално студио Метафора при соло за европейски езици Свети Константин Кирил Философ, Русе. Приключения опасни по пиесата на Недялко Йорданов. Приключения опасни с герой сладкогласни. Постановка Веселка Петрова. Значи още ще опиташ. Ах, магаречки над, стари каца, стари скат. Пък се мисля за поет. Съчини един куплет. Той поезия не става. Аз ще съчина
на тогава. Ето, пеят птички, пеят мишки, пеят печки, пеят чаши, пеят грънци, маратонки и галоши. Глупости! Нема се лоши. Първо нужно е да има поезията рима. Знаеш ли какво е рима? Глупост не въобразима. Хайде сме сега римай. Седнала кафява мечка пред една гореща Мачка! печка. Мечка стара, мечка глуха, да си изсуши Ушите! кожуха. Това ли е куплета? Глупости на търкалета. Чакай, ти не чули глас? Някой иде, да се скрием. Ей, в ония кръсталак. Може там да ни подължи след това да не промъжи. Хайде, лягай по очи, стой, не шава и мълчи. Аз съм Славичето Слави, скрито в горските дъбрави. Пех 4 октави, публиката ме забрави. Ах, лисицата я обира, ох, от нея няма мира. Зато и хвана планината, аз съм горе, тя е долу, сам съм и си пея соло. Чух ли нещо? Някой мръдна, да не видя лисицата. Скрила се в гусницата. Хопна Бончето, така, тук поне е безопасно. Ето, някой иде, ясно. Той педелът бил Димитър, много мил и малко хитър. Гогошката Стоянка, неговата вярна сянка. Здрасти, Слави. Как си? Горе-долу. Ех, юнак. Ами онак, от старак те ръча, тук се крие от комицата, от те обира, знаеш, лисицата. От нея ни следае. Няма никой. Едни. Хайде долу се спусни. Тук не понася климата. Хайде, носи страшни новини. Страшни ли бе? Не бе пресни. Носи новини за песни. За конкурс. За конкурса. Ето този вестник. Виж, лично ще се увериш. Да, обаче аз неща да участвам в тези неща. Аз отдавна се оттеглих. Ти защо не се явиш? Сигурно ще победиш. Много мрезли гласа. Чакай малко, нещо чух. Има музикален слух. Има нещо в ръставака. Ето, нещо там е старака. Става си сабя, уж на ушки. Здраво да ще го намушка. Муж! Оле, боли! Мълчи! Лягай, Генчо! Пенчо, лягай! Няма лягай, не бягай! Я да видя, никой няма. Тук ви чака майче мама. Погледни да никой няма. Искаш ли да дойдеш с нас? Ще направим страшно трио. Трио би било прекрасно, но за мен е опасно. Трябва да помисля сам. Вече май се спуска с драча. Ние ще полегнем там. Ето там от тази поляна ще ти бъдем охрана. Стана тъмно. В тъмнината някой крие се в гората. Даже ме побиват тръпки. Някой иде. Слон стъпка. Ребата и дори осветява тези гори. Стой! Решавай! Ние то крачка! Тръгна съм да търся плячка и съседните ги знам. Ей, сплаших ли ви? Да! Той е пухала Илия. Предпочитам да се крия. Щом в тамата си изкряска. Бахо! Бахо! Всички изкряска. Ето, кацам аз на двора. Идват два. Не са хора. Страх! Гарвани магар. Са станали другари. Генчо, в таква стъмница, как да търсим тази лисица? Пенчо повече ни крачка. Скрила се в различачка. Бахо! Бахо! Има някой. Ти стой прав, аз ще се скрия. Махай се, ще те набия! Бахо! Бахо! Стой! Не шавай! И веднага се предавай. Ей, магаре, вдигай градец. Накъде е тази стъмница? Търсим местната лисица. За какво ви е? Не знаем. Отговаряй! Не желаем. Бахо! Бахо! Каква гория? Аз съм бухалателия. Теле, Генчо, страшен глас. Трябва да го вземем с нас. Да ме взимете, къде? Може да ни седи. Няма страшно, извинете. Тута
страшно трио. Чака ни голяма слава. И да тръгваме тогава. Браво, тръгваме! Момент! Имаме си конкурент. За той търсиме лисицата. Що бе? Тя ли е певицата? Не бе, това ще му попречи. Да търсиме. Аз съм хитрата Елвира. Помните на панаира как се скрих в онази каца? Гледам, славечето каца. Пей и си пиеш вепса. И без малка да го скепцам. Но додето се измъкна, то оплаши се и връкна. Знаете ли го къде е? Не! В планината ли живее? Не! Да, обаче ще го скепцам аз веднага. Този път няма да избягам. Какво чувам? Някой бе. Баба! Елвиро! Събуди се! Ако чуваш, обади се! Дивай, ние сме ти приятели! Генчо! Пенчо и Лия! Знаем славечето слави. Те живее, що прави? Камо нези планини и ти тръгни го хвани. Цяла вечер ще решава на конкурс да се явява. Там на горската полянка спят Димитър и Стоянка. Значи там живее той. Виж го ти какъв герой. Ще го скепцам аз веднага. Този път няма да избяга. Бързо ще го доведа. Ще ме чакате ли? Да! Ще умрем сега от смях. Колко готино ще стане славечето като хване. Мозъка си изтощих, мислех и реших. Тръгвам на конкурса с тях. Да, но много ме е страх. Ако ме разконспирира, пак лисицата Елвира. Някой идва по наклона, ще се покача на клона. Ох, я да спра за миг поне. Тук ли е Слави? Не! Абе, подозирам ли в измама? Вие сте мошенници. Вие сте лисицо-изменници. Да, обаче аз дори го видях къде се скри. Тайно ще го доближа. Ще го пипна с лъжа. Да не... някой долу се да трузи. Спят си двамата се трузи. Да ги будя ли се чудя, няма смисъл да ги будя. Кой там долу горко пъшка. Аз съм малка катеричка. Кута съм шуспатеричка. Да не бива в тази тъмница, да си хитрата лисица. Хитрата лисица аз? Този катеричко аз? Да му нареди всичко, казвай малка катеричко. Днес лисицата Елвира ме издебна на баира и мошенничката мръсна и опашката откъсна. Бягам, тук не е вече! Не бе, много е далече. Ти не слизай, стой си там. Тази опашка ще продам. Тикмания много здрав и я завърти наляво. После ако щеш надясно. Хоп така, дай ми лявата ръка. После дясната. Чудесно! Пипнах ли те лесно? Помощ! Никой ли не чува? Айде, стига се надува. Що си толкова прост и тъп, ще те отнеса на гръб. Тревога! Хайде, моля. Чули нещо? Кога? Как кога? Тук сега. Виждам стъпки, но това са може би лисичи стъпки. Вече ме
Цветан и Пътбъдъка Харала. Драги зрители, и ви се поканвате да откупите и вашата награда. Има малко затруднение. Може журито да се разтури, Защото още няма председател, който да не е на никого приятел. приемаме всякакви кандидатури за жури. Чуваш ли ме, писател? Що не станеш председател? Как бе, аз съм състезател. Аз предлагам председателка, нашата добра приятелка. Ами да, то се разбира. Председателка Елвира. Пък и цялата награда на 4 се пада. Ама на 4 до година ще делим на половина. Половин ще взема аз, а пък другото за вас. Виша ти каква измамница, виша ти каква безсрамница. Ако щете, айде чупка, аз се влизам в моята дупка. Слави, че ми се дояде. Да, но кой ти го издаде? Помощ! Никой ли не чува? Тихо, трябва да продува. Помощ! Ей, страхотен глас. Ще го няма в този час. Вече няма да се слуша. Сега ще го заглуша. Помощ! Гледай само как се дърпа. Абе, айде лапе тая къква. Да не ме нарича буха, ако вече не го чуха. Слави! Слави! Идем вече! Колко си далече! Аз ще бъсна, докато не стане. Някой идва. Някой вика. Повече от 100 войника. Аз ще бъсна, докато не стане късно. Да, ставам председател, но делим на половина. Ако и да сме комбина. Добре, изгодвачка. Какво да правя с моята плячка? Скрия в дупката веднага, там не може да избяга. Ей, певец, готовай там. Лутрячета изям. Той е запяно еднократно, да го търсим и обратно. Чуваш? Нов звук. Как каза той дух. Да се връщаме рано. Полудя ли Стояно? Звук ти се причува пак. Ти си бил голям бухар. Помощ! В дупката го скрила. Скърпата го задушила. Зипе той. Виж, останаме без сила. Зипе той. Жив е нашият герой. Жив съм, значи не умрах, не изпитвам вече страх. Няма геонез бандити. Как бандити? Да, ония Пенчо, Генчо и Лия и лисицата Елвира, дето ме изпровокира. Ще ги питна аз, адски щур съм. Тръгнали са за конкурса, а пък тяхната приятелка иска да е председателка. Да е нейната позиция. Да вървим, ще закъснеем за конкурса. Ще успеем! Пътбъдъка Харалампи е запалил всички лампи в уютния си дом и почива мълчешком. Харалампи е ерген, преуспяващ бизнесмен. Той отгледа пътбъдъци, те му спасят за бъртъци. Ох, от вчера ми е мъка! 18 за бъртъка! Не успях да ги продам. Само ли трябва да ги ям? Тук простите елени от запъртъци не разбират и ще ги изконсумират. Аз ще бъда член на жури. Търсиха кандидатури. Явих се без покана. Да се види на екрана. Погасете всички лампи! Ти не си охия лампи! Тук е. Влизаме с слон. Така зловещо краска. Една маска, втора маска. Вие сте бандити, знам. Всичко ще ви дам. За бъртъците. Имота. Пощадете ми живота. Я не мърдай, без съмнение тук ще стане престъпление. Как? Убийство криминално. Как така? Съвсем нормално. Може да го ликвидираш, ако е съгласен, спираш. За какво да съм съгласен? Смятам, че съвсем съм ясен. Вече ми дойде да гуша. Може пък да ни послуша. Слушай, давам ти аванс, един предпоследен шанс. Я кажи ми, кой е точно тебе член на жури? Търсиха кандидатури. Явих се без покана. Да се видя на екрана. Те приеха с благодарност. Искам за популярност. Запомни сега добре. Ако някой разбере, че сме идвали тук на... Работата
ти е спукана. Няма съм като гроб, ще ви бъда верен. На конкурса председател ще е твоя стар приятел. Кой? Лисицата е Овира. Не, от страх умира. Най-опасният ми брат. Това е браче, няма как. Работата е такава, жури ще оценява. Някакви текстове и песни с оценки неизвестни. Ти следиш, щом тя намигне оценката се вдига същите оценки. Къде е моята чест? Знам, честа на пътпадъка. Ще те вкараме в съндъка. Оле, не дейте! Млък пътпадък с пътпадък. И помни какво ти казахме, после да не те наказваме. Велим дигне, вдигам 2, ако пък за 6 намери, Харлам пише, ще вдигне. Ето ти успя с мамата. Кои бяха тези двамата? Сещате се, може би. Кой е лъжа употреби? Але тук двама готвят пак една измама. Чакат няколко в мрака и се готвят за атака. Аз съм Штъркелът Йордан, идвам от река Йордан. Там се приютих през зимата, че е хладен тук климата. Ах, животът е чудесен, ето и конкурс за песен. В този конкурс ще бъда жури. Кой се крие в тези папури? Стой, започваме така. Ти си вътре с двата крака. Няма да се дадеш. Ще разбереш. Я се маха, ние сме двама генерали. се махайте на хари, той са някакви безсрамници. Но кои са тези измамници? Ти си наш военнопленник. Абе, ти си стар последник. Ще те вържа през уста. Ще те пуснем сутринта. Не става, аз съм жури. Твоето жури се разтуре. Има ли такава работа? Знам, че лъжат тези двамата. Ей, сега ще те застрелим. Той да се прицелиме. Той падаме! Не ме лови куршума. Жалко, нямаме патрони, ми стреляме с бомбони. Съжалявам за бомбоните. Нямате ли още малко? Много бяха вкусни. Жалко. Да не би да ви се свидят. Гледай ги, ще ми се обидят. Хайде, моля, без обиждане. Всичко хубаво довиждане. Ти го пако го изпусна. Ти нали си кой е спусна? Що предложи този план? Спектър ще лови в капан. Аз ти казах дай с молба, ти пак стрела. Хич, аз даже не съм сбъркал. Ти не знаеш кой Штъркел. Не помага ни моба, ни боба, нито стрелба. Ама вярвам, път барака си е съгласил без мака. Щом сме двама на един, 100 на 100 ще победим. Всичките герои днеска са обхванати от треска. Ние също. Старт, внимание! Почва нашето създание. Драги зрители, както обявихме на цялото население, Няма съмнение, че ще присъстваме на интересно състезание. и така очакваме кандидатите. Внимание! Гарна, Пече Печев, от Варна, как се чувствате? Атмосферката не изглежда гарна, чувствам се като победител. Желая ви успех! Вие като сте зрител, Как зрител, аз съм състезател. Ние сме виден отбор. да не ви да пеете в хор, всеки се състезава колективно и лично. Добре, че ми казахте да знам. Аз ще бъда първенеца. Пизно ти ги треца, гарна рошава така. Абе ти се пухал пръскова. Ти не ме попаси до мен. Карайте се, то си е ваша работа, но и двамата ви ще изключа. Ето ти се задава третия кандидат. Той е наш добър познат. Магаето Генчо Генчев от Шумен. Как е долу скандал, Шумен? Всеки за себе си рече е ясно. Нали? Така магаре превопасно. Чувам, някой иде. Ето, приближава по шосето. Тази Тази лисица какво направи? Нали тук като го остави? това е славичето Слави.
Шестица. Общия резултат е 16. А публиката? 2. 16. Дарко Генчо, 16. Номер 2. Стоян. Свят, разкъсван от граници, мислите превърнати в навици и те сами. Света плаче с мен, го прегърни. Гледаме през тъмни очила, виждаме красивото едва. Забравихме защо сме и кога. Аз си изправих да бъда птица в небето. Можеш ли ти да бъдеш като мен? Браво. Двойка. Браво. Шестица. Публиката? 6. За тук всеки двор има еднакъв сбор. Ще пее състезателка номер 3. Това е Бухалът Илия. Който иска да даде, трябва много да даде. Или маничко води, да води или не. Вярно, вярно заведа, да кажете всички да. Що не искате това, да ще кажа право аз. Бухалата Илия. Поставям оценка 2. Напротив, Бухалът е музикална птица, затова давам шестица. А ти, Харлампи, какво чакаш? Дигам 6. Ей, няма потакаш. Публиката? Записваме 16 точки резултата. Сега, Петела Димитър номер 3. Номер 4. Живота ти няма смисъл. Казваш, че усмивките не са за теб. Сякаш любовта не ни дава нищо и гледаме проблемите от ден за ден. Може би да бъдат много по-различни. Има как света да не е черно-бял. Стига с настояние просто безразлично. Всеки миг се струва, който си живял.
Кирил, Генчо, Пенчо и Илия. И успех сега останете на театър.